Жена! Снощи! Шашкиро! Се напиве! И ни фана две мадами и ни изнасиля! Са много ме страдам, съм фанал някой спин, ти го лепнем на тебе, да пламне целият квартал. И ето още един пиян, обаче този път, когато се прибира, жена му го посреща, ама жена му взима думата. Къде ориш бе, простако? Виж се бе, напил се кът свиня, бе! Я трябва, я не обиждаш свинята, тя не пие. Да знаеш, от утре нататък, ако пак се напиеш, ако само миришеш на ракия, ще изгоня от къщи, знаеш, че къщата е моя. Оплашал се мъжа, на другия ден влиза в кръчмата, всички пият ракия, а нашия казва: На мене на лимонада. Как лимонада, бе? Че се отдавиш, бе? Че се отровиш, бе? Бе, пи ракия, бе? Ама че пием ракия, ма жена ми каза, ако само миришам на ракия, ще ме изгони от къщи, а къщата е нейна. Спокойно, бе, ми ще кажем как да не мириш на ракия. След като се напиеш, ядеш чесън, лук и развалена консерва риба. Ако всичко това го изядеш, на всичко друго му миришеш, но не на ракия. След като се напил и изял всичко, прибира се вкъщи, чука на вратата, жена му се обажда отвътре. Пак ли се напи, бе, простак? Не съм бил как шиша. Така ли? Я ми духни през тучалка да видя на какво миришиш. Духнал мъжа през тучалката, жената се повиква. Мани си газон от тучалката и духай с устата.